Москва се покри с бяла покривка, която достигна свой рекорд през уикенда. За двата почивни дни в руската столица са паднали 122% от обичайните месечни валежи. Мобилизирани са военни, 15 000 машини и още толкова работници, за да помагат в разчистването. На места снегът е до 60 см. Паднали са около 2000 дървета заради снега в региона на Москва, което причини спиране на тока, отмяна или закъснение на полети и задръствания по пътищата. Лошото време взе и една жертва. Други двама са пострадали. Любопитно решение взе кметът на столицата Сергей Собянин. Заради рекордния снеговалеж и очакваните виелици, той препоръча да се ограничи ползването на лични автомобили. В Твитър Собянин съобщи, че снеговалежа няма да спре, затова всеки ученик може да посети училище само при лично желание. Метеоролозите прогнозират, че валежите ще продължат, а температурите ще се понижават под 10 градуса по Целзий. Обилен снеговалеж създаде големи проблеми в някои провинции на Испания. Властите препоръчаха да се избягват пътувания при възможност и да се внимава за заледявания. Особено засегната е столицата Мадрид и нейните околности. В район Сеговия, северо-западно от столицата, интензивните снеговалежи са принудили много шофьори да поставят вериги заради хлъзгавите пътища. През първата седмица на януари стотици шофьори бяха принудени да прекарат нощта в колите си, след като обилните снеговалежи затрупаха пътища в Испания. Националната метеорологична служба издаде червен за силни снеговалежи в районите, разположени на 300 метра над морското равнище. Снегът ще продължи в следващите дни. Двама души загинаха при падането на лавина край италианският планински ски курорт Кампо Феличе. Той се намира на около 120 км източно от Рим. Има един пострадал, който е с леки наранявания и е откаран в болница с хеликоптер. Тримата са карали ски извън пистите на курорта. Подготвените за спускане места се намират под постоянен контрол. Кампо Феличе е малък курорт, който е често използван от жителите на Рим, за да карат ски през зимата. Миналата година, през януари, точно в района на Кампо Феличе, хеликоптер 6 души падна по време на извършването на спасителна акция по оказването на помощ на пострадал скиор. Тогава всички на борда на хеликоптера загинаха.